Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването БГ Маршрути. Днес гостуваме на община Белица. Желаем ви приятни минути с нас! Добре дошли в моя скромен град, в нашата красива китна община Белица. Вече съм кмет един мандат, кандидат кмет съм за втори мандат. Това, което виждате в момента, си няма нищо общо с това, което заварих. Не искам да бъда негативно настроен, но такава оценката е на гражданите и всички, които са идвали в града, знаят. Тази сграда беше стара, порутена, откакто е изградена, не беше ремонтирана. Но най-лошото беше следното, че бяха затворени вратите и се забраняваше на повечето граждани и гости да влизат вътре в общината, което беше абсурдно. Първата работа, която направих, е да отворя общината, всички ограничителни режими да ги премахна, за да могат и самите служители да работят в полза на хората спокойно и свободно, а и хората, които имат желание и нужда да влязат в общината, да имат тази физическа възможност. Аз по време на предишната кампания говорех за как искам да видя моята община и по цяло, не само града, и селата да имат един нормален облик, европейски. 4 години по-късно мога да кажа с чисто сърце, че моята община е една от най-бързо развиващи се такива в държавата. Имаме над 150 обекта. Сме ремонтирали десетки улици. Ние ги направихме в такъв кратък период, за който и моите най-големи поддръжници и оптимисти не вярвах. И се радвам, че го постигнахме с моя екип, заедно с кметовете на населените места, с администрацията, с общинските съветници, които подкрепяха нашите решения. Имам договорени средства, близо около 20 милиона лева. Някъде около 10 милиона ги усвоихме. Какво предстои да правим, тъй като имахме доста серия от обжалвания на обществените поръчки. Вече мога с удоволствие да кажа, че имаме договори сключени и на пролет, когато позволяват и метеорологичните условия. Ще ремонтираме основното училище в града. Цялостен ремонт с допълнителни две спортни игрища в двора и пътя, който е от село Краище до село Лютово и от град Белица до Семко. Парите ги има, имаме договори, живот и здраве. Надявам се хората това да го оценят. Тази бяла пътека води към кабинета на кмета, чиято врата е винаги отворена за жителите и гостите на община Белица. Сега с новия кмет тук достъпът е свободен. По всяко време може да влезе човек, вратата е винаги отворена. Хората са доволни от новия кмет. Беше толкова занамерено, всичко беше изоставено. Тук жив човек нямаше на център. Сега вече всеки вижда, че хората са на център, излезли, тук разкарват се. Приятно, чисто. Това е мечтаният кмет на Белица. Господин Ребански, вложили сте много усилия в вашия първи мандат за развитието на спорта. Разкажете повече как създадахте футболния отбор, как ремонтирахте стадиона. В момента сме в село Краище, в най-голямото населено място в общината. Този стадион, който го виждате, заварих една картофена нива. Успях да намеря средства, с което да го ремонтирам, да изглежда сега както е в момента, с влекални, с скамейки за публиката. Но най-вече го изпълнихме със съдържание. Държа много на спорта. Аз самия съм спортен човек и обичам спорта. И най-вече предпазваме нашите младежи от пороци и порочни практики. И съм доволен, че аз като млад човек млади хора. Пожелавам най-вече да бъдат здрави и да имат спортменско отношение към противник. Благодаря много. Да радва много. Как са тези малки принцеси? Здравейте! Поздравления! Хубав мач стана! Да ти пожелавам! Благодаря много на всички! Браво! Браво! А как е малкия? Молчуган! Здраво, живо! Здраво, да! Как си? Ти съм я! Ей, балати се! Напри! Искат име! Да! Как се? Живи, здраво! Не да изпрати децата! Така ли?
Е, това е. Много добре. Ето го и плеймейкера. Ще биеме ли днеска? Пожелавам ви успех. Значи в центъра се... Смело. Да. Това е най-големият цех в общината, шивашки цех, в който работят повече от 300 жени. Заварих липсващ път до цеха. А когато говорим, че трябва да помагаме на бизнеса, трябва да го правим реално. С моя екип решихме да направим първо път, след което и да асфалтираме цялата улица, тъй като тази част на селото нямаше нито хубава улица, да не говорим за асфалт. Държа да отбележа, че тук в 21 век, в едно от най-големите населени места в областта, нямаше канализация. Миналата година завършихме проекта за канализиране на много по-голяма част от краище, особено така наречената Сундурова махала, сменен водопровод, канализация. Сега слагаме и асфалта и наистина ще имаме едно европейско село. Как сме? Добре, добре. Добре, добре. На крака, живи и здрави. Много обувно, много сме доволни от теб, че отвори всички улици, не можеше да се минава. И сме много благодарни от тебе, Аллах здраве да ти дава и ще така да работи. Кмет образован, културен. Заедно, заедно можем много повече. Благодаря ви. Живи и здрави. Живи и здрави. Центърът е един модерен европейски център, обаче хотела, който е в центъра, стои като една кръпка. Дарене на общината с клауза, която казва да се ползва само за социални услуги. Бъде направен старчески дом. Аз това не мога да го допусна. Писал съм няколко писма, махнат тази клауза, да можем ние да им покажем как се управлява и стопанисва имущество. Всички общински дела, които зависят от кмета и от нашата администрация, виждате сами, че се справяме перфектно. Семково е държавен горски фонд, държавата не хае. Главният път пресича и разделя общината, селата от града, по края поречието на места. Там, за съжаление, имаше няколко катастрофи. Ние правим осветление с общински пари, вършим работата и на държавата. И другата болна тема, пак държавна, е, че нямаме спешен медицински център. Имаме база, ние имаме готовност да я ремонтираме, да въведем във вид, но искаме спешен център. Няколко пъти сме пробвали през министъра и не се прави отказ. А това, в крайна сметка, затруднява живота и нормалното функциониране на цялата община. Има ли бизнес, има работна ръка. Един кмет, един менеджер-управленец трябва задължително да бъде с бизнеса на ти. Трябва да върви с бизнеса ръка за ръка. Чисто процедурно всички разрешителни режими, това, което е необходимо от страна на общината, ние създаваме перфектен бизнес климат. Ние се гордеем, само преди няколко месеца стартира първата част от Рила Фън Парк, страхотно съоръжение, каквото няма на Балканите. Който създава работна ръка, прави реклама на държавата и на общината в частност, привлича много туристи, които пък косвено и пряко влияят върху местната икономика. Това е най-новия атракцион в нашата община. Уникално съоръжение. Собственик е наш съгражданин, господин Пенчов, за който му благодаря, че инвестира в нашата община, в нашия град, да направи това съоръжение, да създадем работни места. Ние сме първите с подобно съоръжение. Супер безопасно е, готино е. На 10 км е от града. Самото съоръжение е 1,5 км. Развива максимална скорост около 40 км. Туристи идват от цяла България. Има хора и от Турция, от Сърбия, от Гърция, от Македония. Този атракцион вече има и международно присъствие. Сградата на читалището почти се рушеше. Покривната част беше паднала от северната част, от течове. А хората, децата, младежите, групите фолклорни, това са над 50 човека, работеха в много лоши условия. Сега вече съм щастлива, че дочаках това време, благодарение на кмета на община Белица Радослав Ревански. Освен за развитие на туризма, природата в община Белица създава и много добри условия за развитие на животновътството.
Белица е наш роден град, наша родна община, която много си я обичам аз собствено. Всички жители, които живеем тук, ги уважавам, обичам и апелирам всеки, който носи в сърцето си Белица, независимо в коя точка на света живее, да заповяда най-малкото на гости, а онези, които все още не са намерили себе си, да намерят себе си Белица. За мен беше абсурдно една община да няма празник. Белица нямаше празник. Какво направихме? Всяка година, всеки първи уикенд на септември месец, решихме да бъде празника на община Белица. Пъсър, красив, на който представям фолклора от района и всички гости, които идват. Представяме местните продукти, храните, а и от занаятчийството. Вечерта имаме богата културна програма с гости изпълнители, борби през деня, футболен турнир. Възродихме и зимния празник в Семково. Голямата моя амбиция, голямата моя болка, като идеята е да вдигаме шум, да не чуе държавата. За съжаление, още не чува държавата. Искаме Семково от Държавен горски фонд да стане общинска собственост. Има много инвеститори, с които съм в контакт. Искат да инвестират, да го модернизират. Предвид и факта, че ще асфалтираме пътя, аз се надявам час по-скоро правителството да направи тази собственост общинска, за да можем да я развиваме. Той успя в този 4-годишен мандат да реновира стадиона в Краище, в Белица, в Горно Краище. Успя да направи нови портни площадки в тези села, в които не разполагаха с такива. Дори в най-високите части на Западни Родопи. Успя да създаде места за отдих и почивка на населението в тези населени места. Детски площадки. Виждате Белица в какво състояние се намира, казвам. Инфраструктурата е променена. Много често споделяме един на друг. Какво предстои да се направи? Прави. Или когато е подписал поредния договор за средства, звъни по телефона и казва: госпожо, публикувайте във Фейсбук страницата ви, за да знаят хората, че още един проект сме спечелили. Аз съм обиколил света. Видял съм какви ли не красиви места. По-хубаво място и по-живо, с атмосфера, с усещане за себе си, не съм видял никъде. Затова България е моето родно място, моята родина. Думата заедност е, може би, олицетворява всичко, което мисля, всичко, което съм направил до момента и най-вече бита и живота на хората в моята община. Идеята е моя. Благодаря на всички съветници и на всички, които ме подкрепиха и я прегърнаха, тъй като наистина на Белица, в който град живеят смесено население, това ни подейства още по-обединяващо и съм горд, че редом до знамената на Европа и на България е и нашето знаме на Белица, на което пише заедно. На Радослав Ревански пожелавам успех в местните избори, в които смея да твърда, че съм почти на 100% сигурен, че ще спечели. Защото хората му вярват, той доказа себе си. Това, което мен като човек ме кара да бъда горд, е, че имам голяма заслуга за обединението на хората. Всички знаете, в моята община, тя е разположена между Рила, Пирин, Родопите. Тук живеем мюсюлмани, християни, има и роми. Аз собствено съм помак. Мюсюлманин и се отнасям с изключително уважение към всеки един човек, независимо от неговата етническа принадлежност. По моя идея, ремонта и на общината, и на читалището са като два близнака, две религии имаме тук, уважаваме се хората и аз държа да има добруване между хората. Каквото се имало и през годините. Но някои политици и псевдополитици се опитваха да се заиграят с тази тема. Никога не съм си позволил и докато съм кмет забранявам и няма да позволя никой да използва етническата принадлежност или религиозната, за да създава суматоха в моята мила община. Това е нещо, което ме кара да бъда горд и съм доволен от себе си, че го постигнахме и заедно моля всички граждани на моята община да го поддържаме този мир, защото има ли мир, ще има и берекет. Живе и здраво! Работи много за нас. Седак бе, жив и здрав, да го избереме. Ние сме първи го избереме. Цялото си сърце и душа. Бих подкрепила в тези местни избори Радослав Реванс. Такъв амбициозен,
можеш, знаеш, умен кмет, никога не съм работила. С Радослав Ревански просто е удоволствие да се работи. Той е човек, който обича хора, обича родното си място, обича общината, обича селото си, в което е роден. Прави всичко възможно и го постигна. Белица като град и като община да промени своя облик. И смея да твърда, че вече сме горди и не се срамуваме да посрещаме гости в нашия град. Аз съм семейен човек, отскоро имам красив син, да ми е жив и здрав. Човек без семейство е за наникъде. Затова аз съм благодарен, че имам такава съпруга, такова семейство. Каквото да направи един човек, каквато е община да управлява държава, е много важно да че тъкът се прибере вкъщи, да има с кой да сподели това щастие. Апелирам и призовавам всички млади хора да създават семейство, да създават деца. Само така моята мила родина може да пребъде във времето. Проучването, което направи нашият екип днес, установи, че над 90% от жителите на град Белица ще гласуват за Радослав Ревански. Апелирам и умолявам всички граждани на община Белица да гласуват за кандидатите за съветници от ДПС с номер 55, за кандидатите за кметове на населените места с номер 55 и за моята скромна личност за кмет на община с номер 55 в интегралната бюлетина. Първо, добре дошли на всички. Както всяка вечер, събираме целият екип единно, задружно и уважаваме всяко едно населено място в нашата мила община. Първо ходим на среща, разговори с населението, да отчитаме какво сме правили, какво предстои да правим. Най-важният човек, избирателя, да има право да ни критикува, да си каже мнението, да каже какво трябва да бъде направено от хората за хората, това, което кажат те, ние да го изпълняваме. Тук е част от предизборния щаб. Господин Бекир Бекир е кмет и кандидат кмет на село Горно Краище. Той е наша партиен лидер на общинско ниво за Белица. Господин Муса Мизур е кмет и кандидат кмет на село Краище. Господин Шемерин Бъсков е кандидат кмет на село Бабяк. Тази вечер отиваме на среща разговор в село Дагоново. Затам кандидат кмет ни е господин Иван Барабунов. Тук почти цялата листа съветници са заедно с нас. Доктори, юристи, икономисти, финансисти, целият общински отбор, с който аз управлявам общината. Сам човек, каквото и да може, колкото да има желание, не може да изпълни всичко, ако този екип не е с мен. Аз съм убеден, че успехът е гарантиран. Въпросът е да имаме максимален брой съветници, които с гордост да застанат пред хората и в общинския съвет да подкрепят всички решения, които са за благото на общината. Я не мада сана правя.